610. О, неизмери ма милост, можеш ли всичко да простиш? Можеш ли обилна радост, сладък мир да ми дариш? Исусе, Go всякъде се чува.
с кръвни вопли моби. Аз се каях за греха и гледах към това измъчено лице. Аз се каях за греха и гледах към това измъчено лице. И кога за тебе, той кръвта си дал.
50 лица, те всички в един мит бяха заедно и внезапно иде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седях. И явиха се езици, като че огнени, които се разделиха и се спряха по един на всеки от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, както Духът им даваше да изговори. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци на Божие от всеки народ под небето. Когато стана този шум, събра се много народ и се слиза, защото всеки ги чуваше да приказват на неговия говор. И всички се чудеха и маяха, думайки, помежду си тия, които говорят, не са ли всички галилейци, а как слушаме всички своя си роден говор, ние партияни и мидяни, самарийски жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, на Понт и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет и ливийските страни, съседни на Хилиния, и дошлите от Рим, както юдеи, тъй и прозелити, критяни и араби, как слушаме тях да говорят на нашите езици за всичките Божи дела. Всички бяха смаяни и в недоумени, думаха един други му, какво ли ще е това. А други се присмиваха и думаха със сладко вино, са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже и юдеи, и вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тие не са пияни, както вие мислите, защото е третия час пред деня. Но това е реченото чрез пророк Йоилия. И ето в последните дни, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Синовете ви, дъщерите ви ще пророчестват. Младежите ви ще виждат видения и старците ще се възсърнат. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя дух и ще пророчестват. И ще покажат чудеса горе в небесата и лички долу на земята, кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призва името Господне, ще спаси. Мъже израелтяни, слушайте тия думи. Исуса Назарея, мъж за свидетелство пред вас от Бога с сила, чудеса и лижби, що ги Бог стори чрез Него между вас, както и сами знаете, Него по определената воля и разведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте със сърце на беззаконните го убихте. Но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи. Защото Давид казва за Него: винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не оплатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми почива в надежда, защото ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще допуснеш Твоя светия да види тлен. Ти ми си дал да позная пътищата на живота. Ти ще ми изпълниш с радост чрез лицето си. Мъже, братя, нека е позволено да ви кажа смело
на патриарха Давида, че той и умра, и биде погребан и гробът му е у нас и до днес. А бидейки пророк и знаеки, че Бог му беше със светло обещал от плода на чреслата му да въздигне оплът Христа и да го постави на престола му. Предвиди и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в ада и плътта му не видя тлени. Тогава Исус, Бог възкреси, за което всички ние сме свидетели. И така, той след като биде възнесен с Божията десница и прие от Бога обещанието на Святаго Духа, и за това, що вие сега виждате и чувате, защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори, рече Господу войну, сиди от дясната ми страна, докле дуря твоите врагове от Божие на родете ти. И тъй, нека на здраве знае целият дом Израил, че тогава Исуса, когато вие разнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това на сърце им стана умилно и казаха на Петър и на другите апостоли, какво да направим, мъже, братя? А Петър им рече, покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа, в прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа. Защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които би призвал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелстваше и ги приканваше думите, спасявайте се от този опак род. И тъй, които приеха на драго сърце думите му, кръстиха се и се присъединяваха около 3000 души. И постоянстваха в учението на апостолите, в общуването, в хлеболомението и в молитвата. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби ставаха чрез апостолите в Йерусалим. И всички вярващи бяха заедно и всички беше общо. Продаваха имоти и стока и раздаваха ги помежду всички, всеки му според нуждата. И всеки ден единодушно престояваха в храма и преломявайки по къщите хляб, хранаха се с весело и чисто сърце, като хвалиха Бога и като бяха обични на целия народ. А Господ всекидневно прибаваше към църквата такива, които се спасяваха. Амин. Спорва е как станало, какво станало, ми тук пише как всичко е станало. Но е добре човек да го е живял, за да го разбере. Защото нещо като вятър, аз това съм го изсещал, нещо като вятър мина над главата ми и така нататък. И всичко това се изпълва. И тук са събрали хора, защото е 50-ница и са дошли на 50-ница евреи от целия свят на поклонение. И се описват всички страни, Мала Азия, Мидия, Египет, нали, брояват се. И когато идва Святия Дух върху апостолите, тия 120 души говорят на различни, може би 120 езика. За да може тия хора, които са дошли, да разберат какво им говорят. Но трябва да знаем в 14 глава 1 Коринтяни е записано, че това, което говори човека, който е изпълнен със Святия Дух, той не го разбира. Той не знае какво говори. А он, който слуша на този език, знае какво говори. Разбирате ли какво? А за да знае този, който говори езика, да го разбира,
трябва да се моли за дарбата тълкование. И затова апостол Павел казва, ние, които са проговорили на език, трябва да се молят за дарба тълкование. И според информацията, която 50-те църкви изнасят по света, има около 600 милиона хора, които говорят на разни езици, но много малко хора, които тълкуват. И тия тук в България, които тълкуваха, беха фалшиви. Аз ви казвам, че изпитал съм ги и знам, че си говорят от себе. Нали? Пример си ви казвам. Един човек говори в доктор Лонг и повтаря една дума. Син говори на английски език, говори на чисто английски език и много често повтаря думата син. И тълкователът почва. Син мой си ти, днес аз те родих и така и си съжинявам. А син на английски значи грях. И Святия Дух ви казва от църквата, грях има. А той син мой си ти. Защото син на български. Не трябва да се увличат хората, които се опитват да влезат в този език, защото те не могат да го разберат. Те не могат да го разберат, защото е кодиран. Думите може да са английски и да не ги разбират. Може и да ги разбираме, но може и да не ги разбираме. Разбрахте ли? Защото сега има богослови, то са завършени богословски, казва, щом говори някой на език, този език трябва всички да го разбира, той трябва да го знае и да го разбира. Не е верно това. Записано е в 14 глава на 1 Коринтян. Този, който говори на непознат език, никой не го разбира и той не разбира език. Защото това е тайна между духа на човека и Святия Дух. Духа на човека говори тайни на Святия Дух. И още нещо, което се говори, нали, по тия перицатните, специално Божия църква, когато човек говори на непознат език, Святия Дух от него говори тайни на Бога. Не може ли да говори Святия Дух от езика на човека, защото между Святия Дух и Бог Отец няма никакви тайни. Нали знаем, че те са едно, Отец и Святия Дух. Каквото знае Отец, знае Святия Дух. Каквото знае Исус, знае го Святия Дух. Знае го Святия Дух. И затова стават такива разцепления, разделения, едни приемат едно, говори на Святия Дух, говори на Святия Дух. Ако не ти е дадено, не се опитвай да го говориш, защото може има много хора, които напоследък пък ги агитират специално баптистската църква, нека ми чуят пастирите, ще берат ядове, те си отговарят за тая работа, че хора, които са били кръстени с святия, говорят на непознати езици или имат тълкуване, ги карат публично да се отказват пред църквата, че отричаме се от тая дарба. От какво се отричате? Отричаме се от тая дарба. Отричате се от действието на Святия Дух. Има, разбира се, фалсификация на хора, които се опитват да заблуждават събранията. Има и такива случаи, когато дявола се опитва да заблуждава хората с хора, които са психично болни, обладани от болестни духове. И те може да изговорят обладан човек, болен от някаква психично заболяване, чрез този дух може да изговори на чужд език други думи. Това не го приемаха в България, че това не е верно, но когато Дерек Принс, знаете кой е, 20 години е бил пастир в Лондон, заминава за Африка да се моли там за болни, обладани от бесове, за магиотици. И тогава една жена обладана, той гони духа от нея да я напусне, тя му отговаря, т.е. злия дух отговаря на Дерек Принс на чист английски език, няма да излезе, защото ти не си просветен, ти не знаеш истината. И той пита тая жена какво образование има, никакво образование няма, тя от някакво дивно племе и говори чист английски език.
Кой говори? Ами говори лукавия дух. В нея му говори на чист английски. Няма да излезе. Това нещо, поради тая причина, 50-ните християни са го отвърлили, дерек принци, не го признават за пастири, за само. Това е свидетелство. И такива свидетелства има по психиатричните болници, че дявола се успява чрез някакъв език, а освен това, това, което ви говорих миналия път за тая релакса, учене на езици чрез релакса, ами когато пуснеш да учиш такъв език чрез релаксираща музика, ти вкарваш, ти допускаш, отвораш, отвараш духа си за такъв паднал ангел. И ще почнеш да говориш английски език, обаче след това какво става? Аз съм свидетел на мой колега. Отиде в банки и 6 месеца говори английски език чрез релакса и научи английски език, но се оплакваше от страховни нападения, нечестиви помисли, блуднически помисли, извратени неща. Разбирате ли как се учи този език? Затова с този релакс бегите от него. И когато говорим, не гледайте и не слушате релаксиста музика, вие ни се смеете или не ни слушате, не искате да ни чуете. Защото има някаква тайна, когато тая музика е специална музика, за която се промъква в духа на човека. И затова ви казвам, има душевно болни хора. Има и духовно болни хора. И духовно болните хора, повтарям го това, нали? Много народ е заразен. И как се заразява? Един от друг. Как се зарази целият свят с комунистическата идея? Извинявам се, че трябва да говоря малко политико. Ами зарази се ето чрез тия приказки. Така ще бъде, това ще бъде, идва такъв дух в тебе и ти си готов да обладавате този дух и ти си готов да умираш, да трепеш хората, да избиваш хора. И нали казвам ви, това описва, ако ги имате тия книги, четете ги, отец Арсений, който е бил много години в концлагерите и живял е много неща. И е видял неща, които не може вика да се обяснят с каква жестокост, с каква злоба са изпълнени хората на НКВД, които са избивали монахини. Какво са виновни монахините? Готови са да ги разкъсат на парчета. Тие хора са обладали от такива ли духове. И затова ги е страх хората и казват, внимавайте и с тия кръщенета. Освен това, кръщаването на Святия Дух става от Исус, от Господ, а не от човеки. Защото има в България специално, има жени, които кръщават Святия Дух. Отиват и повтарят сега след мене, повтарят и понеже не може да каже, не му е даден, каже ето тия думи, той повтори, вика слава на Бога, ето толкова хора, тия човеки кръщат. И идват при нас и ние сме свидетели, болни хора, аз съм кръстен със Святия Дух, говорих на непознат език, не мога. А как си кръстен? Еми казаха ми, че имам белек език. И как ти казах? Еми казаха ми, повтори тия думи, и аз ги повторите, е слава на Бога, Бог го кръсти със Святия Дух, ти имаш белек език. В Библията няма такъв израз, белек език, запомнете ми, или говориш, или не говориш. Ели говориш на непознат език, ели не говориш. Нема такъв бе. Нали, повтарам това, покойният Петър Борго, нали, казва се, идва тук и казва, аз говоря на непознат. Говори пи-пи-пи, па-па-па, пи-пи-пи, па-па-па. Какъв език е това? Какъв език? Може да говориш на непознат език. Но не. Но другата лъжа, която се проповядва по църквите, че Святия Дух е дошъл само един път на 50-ница, кръстени са били 120 души и никой други хора не са били кръстени със Святия Дух. Това е лъжа. Защо? Защото го пише Библията. В Самария, в дома на Корнилий, в Ефес,
където отиваха паст, отиваха апостолите, Святия Дух навсякъде слизаше и хората биваха кръстени на Святия Дух, кръщавани на Святия Дух. Това е станало на Пятидесетница и се счита, че това е рождената дата на Църквата Христова. Когато се ражда Църквата, когато се покаяват, когато виждат всичко това, хората, които са присъствали и са чули проповедта на апостол Петър, който знаете, че три пъти се отрече от Исус, а сега никак не се притеснява да обвини убийците на Исус и казва, когато вие разпънахте чрез ръце на беззаконите. Вие го разпънахте. Не са го разпънали римляните, защото вие го закарахте там, вие сте виновни. И те ужилени, какво да правим, братя, покайте се. Какво се иска? Ами това, което сме правили до сега, да спрем. Покайте се. И бяхме тук две песни, за които нали, и самите химни песни ни подканят, че трябва да се откажем от съблазните на този свят, да се откажем от този начин на живот, защото виждате къде отива целият свят. Сега има едно откровение, отклонявам се на някакъв пастир, който е бил наркоман преди това, че на 21 септември започва първият ден на голямата скръп и в света ще станат големи катаклизми. Аз това не го приемам. Ще видим. Кога е 21 септември? Не си 19, 20 след 2 дена. Голямата скръп някъде отдавна е започнала. И ви съветвам да си прочетете, да намерите ГУЛАГ и другите там неща, които са ставали от бившия Съветски съюз, какъв ужас е било. Какъв ужас е било и сега, още толкова години от тогава минаха, имаше скоро едни журналисти, не знам откъде бяха, бяха ходили по тия места, където са ги избивали и намират още човешки кости по тайгата. Избивани, унищожавани. А на мен един руснак ми каза, пускате, вика, в тайгата и няма излизане. На където и да отидеш, тайга. И умираш от глад. Умираш, ако искат. И това какво е? И това е голяма скърп е било. А и тим, които са били в Белене, малка скърп. А тим, които са били в Бухенвалд и в Освиенци, малка скърп. Нали, аз съм ходил в, на екскурзия в Бухенвалд. Много учтиви там есесовците. Измиват ги с сапон, водат ги да им премерят височината, застават в една тая червено поедисана, мерят им височината и точно където така е направено, че където се падне отвора на тук малкия мозък, автоматически се произвежда изстрел, човека пада на една количка, избутва до, в пеща го хвърля там, изгарат ги и пепелта от пеща на тия хора ги закарват долу в равнината, се види една равнина насадена с картофи, торът картофите с пепелта на тия хора. Това малка, малка скръп ли е това? И там има в Бухенвалд, нали, правили са си експерименти от гърди, от женски гърди са си правили тия есесовците абажури. Отдирали са ги, избивали са ги. Какво е това? Малка скърп ли е това? Така че на 21 септември започва началото на голямата скърп. Тя отдавна е започнала. Тая скърп отдавна е започнала.
на едно место. А мислите ли сега какво е положението, което имаме малко информация имаме за Северна Корея? Ако погледнеш към небето, веднага те арестуват и почва да те бият. Какво гледаш нагоре? Какво гледам? Ами гледам ракетата, дето я изстреляхте. Който погледа нагоре, има вероятност, че се моли на Бога. И тия на различни места, а тази исламска държава, която изби маса християни в Нигерия, в Африка, там, какво е това? Малка скръпка. Но, може би, този пастир иска да каже, че започва в България. На 21 септември започва горение на християните в България. Ами ще поживееме 21, да сме живи и здрави, ще видим. Дали ще дойде голямата скръп. Мисълта ми трябва, че не на всеко откровение вярвайте, защото апостол Павел пише в посланието към солдите. Никак да не се смущават от видение, откровение, като писмо, изпратено от нас, че утре започва, нали, че Исус пристига на тая или на оная етапа. Запомнете, що ви има цифри, числа, не го вярвайте. Миналата глава ние прочетахме какво каза Исус на апостоли. Не е дадено вам да знаете дните и годините, които Бог е положил в своя власт. Не е дадено на вам апостолите да знаете. И каза, на ние ли ще знаем? На коя дата ще дойде Исус? И сега, той е покойник, той е пастир от 50-та на църква, на вратата говори той за такива числа, че моя ли Господ дава откровение, той ще ни даде точно коя дата ще дойде Исус, ние се подготвим и аз му цитирам тия думи и той казва така е, защото Исус пък казва, а часа и деня не знае никой. Нито апостолите, нито дори Син Божий не знае часа и деня, не знае. И аз му казвам тия думи и той ми казва, така е брат Петре. Така е било, когато Исус е бил тук. Ама сега Исус е отишъл на небето и той е при Бог Отец. И Бог Отец ще му каже деня и часа и той може да ни каже и на нас. Така че не се страхувайте, не се смущавайте от такива откровения на тая дата и до Исус, на тая дата еди какво си почва. На тая дата може да стане земетресение, може да стане нещо друго, може да стане. Но че започва голямата скръп, аз не го приемам, защото ние не знаем какво е било в Освенци. Ние не знаем малко, имаме малка представа, ето аз съм бил в Бухенвал, така да видя, да разгледам. Ама какви ужаси е било там, а това не е ли голяма скръп? А в Освенци, а в Голак, а нали сте чели изтезаван заради вярата? Нали? Чели ли сте? Да. А да го видите, нашия брат, какво е ставало там. А и той не е описал всичко. Колко хора са ги хвърлили на псетата да ги разкъсат. Това малка скръп. Но слава Богу, нещата са минали, преминали са, но може да идват и други такива времена на изпитание върху човечеството. Върху човечеството. Едно нещо, в нашия вход, моя вход, живееше един човек, Павел Диотов. Много, той не говореше за Бога, но беше слънчев човек, беше изпълнен с любов към хората. Като ме видеше, радваше се, че ме вижда и аз го усещах, че този човек ме уважава и ме обича, без да знам. Без да сме роднини, без да сме приятели, без да сме... Но един ден ме заговори, беше на Възкресение Христово и не знам какво стана дума за вярата и той ми каза, само ти ли си чужденец в Йерусалим, да не знаеш какво е станало с Исус?
И аз викам, папка, ама ти вярваш, бе? Вярваш съм, бе. Абе, кво работиш, бе? Абе, вика, аз съм инспектор в Светия Синод. И този инспектор в Светия Синод ми даде едно пророчество на баба Павлина, в което тя беше написала пророчество до патриарха, но не има дати, но казва, обръща се към патриарха, обявете после молитва. Идва зло над България. Злото ще дойде от към морето. Така аз съм го запомнил, а това беше преди 30 години. Морето на българския брак, морето ще гори. Не знаем какво ще става. Но аз вярвам, че е възможно да започне оттам злото да идва към България. Но молете се за България да избегнем всичко, което има да дойде върху тая вселена. И това, което има да дойде върху България. Да го избегнем. Да го избегнем. Как? Като се молим. Така както направиха апостолите и тия 120 души заедно с тях. Пребиваваха в молитва, в пост, в лево. Ломенето, раздаването в Господната трапеза и едни други си помагаха, раздаваха си имотите, продаваха, раздаваха на тия, които имат нужда. Имат нужда. Една сестра сутринта ми каза, ми дах на спирката една жена, не знам дали е психично болна, но имаше едно парче отрезано от диня и тя взема това парче от кофата с буклук и започна да ръпа от това парче. И аз реших да й дам някакви пари, но когато отидах при нея, тя държеше две кости, две кокала и обираше. Вземала ги от копата с буклук. Е това нещо. И аз имах вика 10 лева и дадах тя ги при враги така жената. И ме пита, нали, дали е психично болна. Възможно е да е психично болна. Но е възможно и да е гладна. Възможно и да е гладна. И сега за тия милиардери, които нали, вчера говореха по телевизия, дето протестират, ето идват тук да протестират. А не ги пуснаха вчера и онеде. Беха се наредили там по шосето. Тия милиардери, за кой са тия милиарди? Къде ще ги носят милиардите? Къде ще носят милиардите? Къде ще се яват? Не ме разбирайте криво, че Господ иска хората да са като тая жена, да са бедни. Но защо са бедни? Защото и прекалено богати. Прекалено богати. Какво казаха за тия производителите на житото в България? 100 фамилии. 100 фамилии са вземали 2 милиарда и половина субсидии, които са ги отпуснали от Европейския съюз за сиромасите в България и те са ги гушнали. Те са изпратили повече, 4 милиарда, но те са взимали 2 милиарда и половина. И сега не им стигат парите. Аз разбирам, нали, да имат проблеми, ама не им стигат парите. Искат още. И права ли е майка Тереза? Дявола държи хората с една дума. Още. Колко и голям да е. Още. И някакъв колега на Димчо му е казал, като ще поработа, сега ще натрупам малко пари и като стана 40 години, спирам да работя и тръгвам да живея. Димчо се обадил и казал, нема да можеш. Как така нема да можеш? Нема да можеш. Ти ако си натрупал 1 милиард, ще искаш още. Нема да можеш. Дяволът те държи с думата още. Той Димчо да каже дали правилно го казвам. Така ли? Дали е така? И той е налетел на него да го бие.
Ти ли ще ми кажеш? Аз на 40 години спирам да работя. Нема да спреш, бе, момче, бе. Той ти държи вързан с парите. Трябва още един минат, още един. Няма край. А тук вижте какво направиха. Раздаваха имотите си и раздаваха и раздаваха на тия, които са в нужда, които са в отеснение. И на основание на тия думи на Библията е построено комунистическото учение. На всеки го според нуждите. Само, че едни имат по-големи нужди, а другите имат по-малки нужди, нали? Те могат да минат на хлеб и сол, могат 20 лева пенсия. Вземаха им нивите населените и им дадоха по 20 лева пенсия. Може да си представите как се живее с 20 лева. И когато питат тия лидери на партията, те на село мое да си има градина, ще си насади и картофи, ще си насади в градината домати и така ще прекара живота. Така ли? Ще прекара живота с 20 лева. И така, братство, равенство и свобода. Братство, а равенството къде? И като бех в Украина, в Одеса, едно село, бех командировка там, един колхоз са си накупили електрокари и вика, не върват, бе, не върват електрокарите. И викам, чака да ги видя. Я да видя електрокарите, ми те батериите са сухи, те не са ги заредили. Абе, викам, как ще върват, бе, тук има инструкции, бе, трябва да си заредат тия електрокари, да си сипе електролит, нали, киселина. Ето, тук ви сме ви изпратили, тук изправите ли да се зареди, по какъв начин, после да се зареди, пак да се зареди. И шефа на колхоза вика, а, кой ще се разправя, ние ще ги чакаме една година да устарят, ще ги пратим за скрапник. Кой ще се разправя? Защо е така? Ма защото не е негово. Ако той е платил с негови пари тия електрокари, ще го питам дали ще ги остави да отидат на скрап. Не е него. И тогава ме питат там селяните. Абе, вика, ние вика тук в Съветския съюз построихме социализъм, а вие там построихте ли? Абе, вика, ние още не сме го построили, ама построихме. Какво беше там? Аз съм забравял, една дума се казваше. Преди социализма. Имаше една дума специална. Две години защото строихме социализма, каза основите. А, викам, ние построихме основите на социализма. Защото, вика, ние вече го построихме. И сега партийният секретар, вика, получава 20 рубли надница. Моята надница е 2 рубли. И ни събере на събрани и казва, брата, ние сме равни. Чакаме, как ще сме равни? Ти взимаш 20 рубли, аз взимам 2. Това равенство ли? Аз разбирам, и аз да взимам 20 рубли и ти 20, тогава ще бъде равно. Ама един има повече нужди, нали? Има повече нужди. Така че това равенство е взето от тук. От тук са го правили хората. Са раздавали от сърце, са раздавали на тия, които не са имали. А не по този начин, по който ние знаем как се раздаваха. И сега, като разтуриха кезето, и отивам при този председател, дето е на комисията, и му казвам, Христо, ние сме влезнали в кезето с 2 биволици, с 12, овци. Сега, аз не имам ли право на едно агънце, викам, да ми дадете едно агънце от тия 12 овци и 2 биволи. Еми, да си дошъл по-рано, викам. Ние ги раздадохме вече. Да си дошъл по-рано. Ако беше дошъл по-рано, викам, щехме да ти дадеме една овца. Разбирате ли какъв е човека, какъв съм аз и какви са хората? Не ги обвиняваме. Но моето си е мое,
Чуждото какво е? Чуждото е наше. Чуждото е наше. Моли ми се за човек болен от рак и брат Томи Караколев казва, брат Петре казва ми се, че този човек много е крал. И аз му казвам, бе човече, тук пише в Библията, че хората, които крадат, че попадат под проклятие. Пророк Захария казва, виждам свитък да хвърчи. И на този свитък пише, горко на крадците, защото това проклятие ще влезе в дома на крадеца и ще съсипе него и камъните му и дърветата му. Това, което става там по морето, голяма част от къщите са крадени и затова ги съсипа. И проклятието влиза по домовете и ги съсипа. Ма те не знаят, че това е писано крадени. Затова ви казвам, ако имате крадени неща в къщите, изхвърлете ги. Изхвърлете краденото от домовете си, защото ще дойде и ще се плащат. Всичко, което е крадено, ще ни докара проклятие. И този човек казва, не е верно, една игла не съм откраднал. И жена му вика, защо лъжиш хората, бе? Абе ти и домакина на теки езето и цели камиони изкарвахте жито и го продавахте и си дерехте парите. И той, е да, не, да, ама то теки езето си е наше. То теки езето си е наше, той е на домакина. И така че тия кооперации има такива организации, има такива кооперации, има такива дружества християнски, които са живяли, които са помагали на сираци и сигурно си чели, може би, за Дуайт Муни, за Тори, за Свети Иван Кръщатски, нали, са имали такива жилища, на къде са приемали сираци, бездомни и България има. Ето, България има сираци, за другите, както идеяно са, знаем за този Йордан, че е сирак. Баща му умрял, майка му умряла, той е сирак. Няма никой. Но какъв му е? Живота. Ето тия хора, тая социалистическа държава, ами трябва да се погрижат тия хора. Няма никой. Ама той не иска да работи. Еми нещо ще работи. Да има къде да живее. И сега, когато ги изобличават за това нещо, еми църквата да се хване с тази работа. Е, църквата да се хване с работа, ама тия 4 милиарда, дето са ги дали от Европейския съюз, не трябваше да ви ги дадат на вас, а трябваше да ги дадат на патриарха, да ги дадат на църквата. И тогава църквата можеше да направи приюти, да направи за такива сиромаси и така нататък. Ако, нали, това по въпроса за кръщението с Святия Дух, кои са хората, които не годуват срещу това кръщение с Святия Дух? Ами ти, които не са кръстени, те не годуват. Те не годуват. Те, които са минали през това, през това изживяване, те не протестират. Кои са тия, които не годуват против виденията? Ами тия, които не са имали видения. А, привиждало ми са нещо. Ами, присъмено ми са нещо. Освен това, аз съм свидетел, че пастирите не вярват те на това, което е писано тук. Младежите ще виждат видение, старците ще са ми усъли. Това, което ви четеме от брат Деян, той е младеж. Може и нещо да кажете против тия видения. Не разбирате ли колко са точни, колко са ясни, колко ясно ни говори Господ чрез тия видения. И за тия сънища, които аз съм сънувал. 81-а година повтарах го, може да им търсе на хора. 26 април 81-а година. Молете се за Русия и Украина. 81-а година. Отивам на Бачо Кюро и казвам така и така, трябва да се молим. А! Ние оправяме България, сега се молим за Русия. Ама не ги тия комунисти там се молим за...
за Украина и за Русия. Имало ли нужда да се молим и за Русия и Украина? Ама имало е. Защо? Защото Бог знае плана на дявола след 20 и след 50 години. Молете се. Никой не повярва. Никой не вярва. Повярвахте ли тук, когато ви казах на 26 януари? 100 хиляди души ще загинат за един ден. Не повярвахте, нали? Сега постоянно ги увеличават там в интернет. Загинали били 40 хиляди, после 45, после 50, после 55, след това 59, аз не ги следа вече, не? По последния път беха 59 хиляди и 127 души. Земетресението в Турция и в... Знае ли Господ какво ще стане? Ми знае. Знае, 26 януари, 6 февруари. 10 дена. Знае, че ще стане това. Знае, че има да дойдат тия събития. А сега какво ще стане на 21-ви, аз не знам. Но не го приемам, че на 21-ви започва първия ден на голямата скърб. Тя е започнала отдавна тая голяма скърб в Полша, в Германия, с еврейския народ. Какво е това еврейския народ? Сега, може би са увеличени тия 6 милиона, може да са по-малко. Но аз имах една книга, четах за еврейската жертва. Около 20 милиона евреи са избити по света, навсекъде. И дават в Испания толкова, в Франция толкова, в Канада толкова, в Штатите толкова, в Русия толкова, в Украина толкова. Слава Богу, тя е писана от българи. България не пише, че са убити евреи, но сигурно има и тук да са били убити някои евреи. Какво беше това за еврейския народ? Ами страшна скръб, голяма скръб. Товарата и те пращат концлагера и там те унищожават. Какво е това? Ами голямата скръб. За тях това е голямата скръб. И дай Боже за България да няма голяма скърб. Но вижте тук какво казаха тия, защото това си идва си това време. Мъже, братя, какво да правиме? Покайте се и всеки да се кръсти в името на Исус. Покайте се. Какво значи покаяние? Промяна. Промяна. До вчера си се напивал, днеска спираш да пиеш. Сънувах нощеска, че един мой братовчет, така много красив, много хубав костюм, влизаме в един ресторант и тази сервитьорката идва и казва какво желаете и той каза на мен е една ракия, а на тебе, вика, на мен е една кока-кола. Представате ли си, ние сме братовчени. Знаете ли какво означава това? Че с някои хора сме братя, а с някои сме братовчени. Някои сме братовчени, така ги нарича Иван Бабулев. Той нарича милиционерите братовчените. Нали, че те са братовчени, а с другите сме братя. Нали? Така че, оня, който влизаме с него в ресторанта и аз пия един сок, а той пие едно виски, една ракийка, значи не е редно християнин да се напива. Повтарам го, хиляди пъти съм бил, хиляди не, ама десетки пъти съм казал, попитаха доктор Чирков, телевизията, доктор Чирков, верно ли е, че вечерно време човекът изпие една гроздова, ще спи по-спокойно. И той казва, може, само че дозата трябва да бъде не повече от една лъжица гроздова. Една лъжица гроздова вечерно време може да пиеш, да се успокоиш и да спиш. Ама една бутилка, ако изпиеш, не знам как ще спиш. И така, промяна, напивал си, спираш пиянство.
крал си, спира с кражбите, лъжеш, спира с лъжите. И тогава нещата. Занимавал си с окултизъм, бил си медиум, спираш, ама духовете няма да ти остават на мира. Затова трябва да отидеш от църквата, да се молят за тебе, да бъдеш сърцат, да бъдеш освободен, да настане мир и радост в душата ти и да се кръстиш. И всички да се кръстят. Пише ли тук само възрастните? Или пише всички? Всички да се кръстят. И Господ вършеше големи чудеса и знамения и ние ще видим и сега по-натам, за път, какви знамения, как този парализиран човек беше изцелен и пред целите деяния на апостолите ще срещате много. И не всичко е записано, не всичко може да се запише. Ставали са много чудеса и знамения и апостолите и християните са били обични на целия народ. И истинските християни в България са били обични на народа. Но след това започнаха да ги оплюват, да ги унижават, да арестуват свещениците по селата, да им дават по една метла, да метат улиците, за да се унижават. Ма това е труд. Труда не може да те унижи. И така и нас ще ни унижават и ще ни оплюват, ще говорят против нас. Ние обаче трябва да внимаваме това, което говорят да не би, да е истина. Имате думата за въпроси върху тая глава, за кръщението със Святия Дух. Питайте без да се притеснявате, защото ето пастири говорят от амоните. Оня, който е кръстен със Святия Дух, трябва да говори ясен, друг език, който и той да го разбира и хората да го разбират. Обаче тук пише нещо по-друго. Тук пише апостол Павел към коринтяните. Който говори, но не познах език, говори тайни, които никой не го разбира. Говори тайни на Бога. Здравейте. Здравейте. Да. Разбрахме ли се? Да. И затова хората реагират, нали? Пастрите, ето аз знам английски, сега и ще говоря на английски. Това няма нищо общо с този език. И може да си знаеш английски, може да знаеш китайски. Обикновено кръстените със Святия Дух, които говорят езици, получават език, който не са учили. За да не се подмамят, че те са учили език. Нали, когато аз проговорих на непознат език, други хора казаха, че езика, който те предполагат, че съм говорил, е бил на унгарски език. А аз на унгарски знам само една дума. Немтодом. От филмите, нали, гледали сме унгарски филми, Немтодом. Значи какво е Немтодом, не знам и такова нещо. И още две неща знам на унгарски, есеке, несеке. Есеке, несеке, значи не така, а така. Това съм го научил от едни деца унгарчета и те ми обясниха какво значи есеке, несеке. И дава Господ такива езици, които не си ги учил, за да може да разбере, че ти си дава тая възможност да говориш на такъв език. И говоря това, което нали, ми се е случило на мен, като бех в Чили, беше на абе тия задушницата, кога беше есента? Трети, примерно в началото на Архангел.
големата задушница и, и тя също, католиците я празнуват. Аз бех на едно самоходно шаси, бех се качил отгоре на шасито. И по край това шаси минаваха тълпи от народ, беха ходени на богослужение в гробищата и там съобщиха телевизията, че са присъствали 1,5 милиона богомолци. 1,5 милиона са присъствали на, на литургията. И когато минаваха по край шасе, за самоходното шаси, аз бех отгоре на шасито, изведнъж ме изпълни Божия дух, ама изведнъж ме изпълни с голяма сила. И аз изговорих думи на испански език, които аз не знам. Никога не съм учил испански език. Нали те говорят испански? И тогава дойде един младеж при мене, и като изговорих тия думи, както вървеха хората на тълпи, се заковаха и всички се обърнаха към мене. Не знам какво съм казал. Ето, език, който аз не говоря. Не знам. Не знам какво съм казал. Но това момче дойде при мене, Марселино, и казва: Ahora y el hora de nuestro muerto. Амин. И аз само чух, разбрах думата амин. И му казах: преведи ми го тук да знам какво значи това. Ahora y el hora de nuestro muerto. Сега и всякога, дори до моята смърт. Амин. Той отговаря. Може би съм изговорил. Въздайте слава на Бога. Или нещо друго, прославете Бога, покайте се, или не знам какво съм казал, но аз не знам думите, които съм изговорил, но целият този народ знае какво съм казал. Има два случая в 50-та църква, и аз съм свидетел, до мене сяда един добре конспимиран, от братоборска, добре облечен човек. И до него седи един брат и по време на молитва, в молитвеното събрание, този брат почна да говори на английски език. На език му се дава да говори. И свърши събранието и този човек, който аз не го познавам, се обърна към брата и казва: в коя англоговоряща страна сте учили английски език? Вика: никъде не съм бил в никаква англоговоряща страна. Ма вие говорите идеално английски език. Така ми се дава. А откъде? Вие мен познавате ли? За първ път ви виждам. Откъде знаете тия неща за мен? Ами нищо не знам. Човека, който говори, нищо не знае. Нищо не знае. Той само дава една информация към този. Високо говорител. Интересна работа. В събранието идва равина, еврейския равин. И на Петю майка му, сестра Цонка, пееше, като го пее на език. Нали? Помниш ли? Помниш. И пее на някакъв език. А сестра Кина тълкува езика. И равина го чува това нещо. Отива при сестра Цонка и казва: какво образование имате? Основно. Основно значи четвърто отделение. Едно време и най-много трети клас. Къде сте учила този език? Ма никъде не съм го учил. Бе, този език е мъртъв. Този език не се говори, това е халдейски език. Който език ние, равините, го учиме. Но ти къде си го учил? Отива през сестра Кина и казва: а вие откъде знахте този език? Кой език? Ами вие тълкувахте и говорехте, превеждахте това, което тази жена пееше. Ами не съм го учила, никъде не съм го учила. Дава ми се тълкование. Той е равин Данаил, замина за Израел. И в Израел, значи четах за него, там е образувал около 30 евангелски общини. И е
предизвикал да се възпроизведе съдът над Исус Христос, като е поканил 11 най-големи светила в Европа и света, прависти, нали, които да дойдат на този съд. И след съдебния процес, който се е състоял там, 10 от съдиите са издали оправдателна присъда за Исус Христос, че не е виновен, а един е издал присъда, че е виновен. И този един е бил еврей. Защото съгласно закона, който се прави на Бог, трябва да умре. Трябва да умре. Но научих за него, интересувах се в Израел за него, какво е станало. Равин Даниил вика, отиде си, почина, но в страшна сиромашия. Всичко беше раздал, целият си имот и така си отиде сиромах. Но повярва ето чрез едно такова свидетелство. Тия жени, къде на цонка ще знае халдейски език. Ама Господ го дава, за да може равина да се замисли. И така може да дойде между нас някой китаец и на някой да си даде китайски език, и то като си даде китайски език, ще му се даде китайцо, защо си дошъл в България, знам ти делата или нещо друго. Добре, ако имате въпроси към прочетеното, питайте, не се притеснявайте. Сигурно сте чували за и против много неща, против това кръщение. Питайте, не съм и аз корифей по богословията, да ви кажа, че аз мога да ви обясня всичко, но ще се молим на Бога и Господ ще даде отговор по въпроса. По принцип искам да ви кажа, че обикновено против дарбите са хора, които нямат дарбите. Против тия видения на младежите са хора, които никога не са имали видения. Макар че те могат да ги четеме, ние ви ги четеме на брат Деян. Тия откровения са точни и ясни, без много коментари. И още нещо искам да ви кажа, че лъжепророците, кои са лъжепророци? Лъжепророците са пророци. Те са пророци, те имат пророчески видения и откровения. Но почват да ги коментират. И като почват да ги коментират, се забъркват и говорят думи, които Бог не е казал. А Библията каже, ако някой пророк, той не казва лъжепророк, а казва, ако някой пророк изговори думи, които аз Бог не съм казал, а той говори, че аз съм казал тия думи, ще простра ръката си срещу него и ще го изтребя и с народа ми. Ще го изтреби. И така, моля ви се, ако имате видение, казвайте видение. Ако сте сънували сън, кажете съня. Ако чувате глас, кажете какво чувате. Но може да си кажете мнение. Но не настоявайте, това означава това. Според мен това означава така. Според мен, без да налагате мнение. Добре, ще се молим сега, ако нямате въпроси, да, кажи и си тръгни. Ще въпроси, искам да благодаря, може ли? За благодарност? Да, благодари, може. Защото... Нали, добре ли си сега? Да, аз искам да благодаря на Бога и за неговата милост и да прославя неговото име, че този път той показа милост към мен, грешните ни достойната, славата е най-вършата. Бях на много изследвания, едните бяха добри, другите бяха ни добри. На снимки, на кръв, на урина, на стерила, не знам какво лекарство. Искам да благодаря на вас и на братите и на сестрите, които се молиха за мен. И най-вече на Бога.
че съм сега по-добре съм, но нека да продължим до пълното ми изцеление. Благодаря на Бога. Добре, ще продължим да се молим за вас. А утре, ако е рекал Господ, че ще ходя на санаториум, нека и за това да се помолим. Добре. Благодаря на всички. Добре, Бог да те благослови, се спаче ти нещо да вземеш. Ами, искам да благодаря на Бога. Бог отговори на молитвата, която направихме във вторник за зрението ми. Да? Ами, днес отидох, дясното око, което е оперирано преди 3 години, много се беше влошило зрението, състоянието ми изобщо. И днес отидох просто да си поръчам очила, които да са там при това, в оптиката, да ми направят съответния диоптър. Да. Отидох, извадих старите очила, които имах. Прекрасно всичко виждам, затварям си едното око, гледам само с това, което по-рано, което драстично му се беше намалило зрението, просто като през мъгла гледах. Всичко идеално. И просто отпадна... Подобрило ти се... Това е което... А беше важно за мен. Искам да оставя нещо написано, което... Да, имаш дума. С което да засвидетелствам пътят, през който Бог ме е превел от... Да. От невярващ да... От вярващ. Да. Да се доближа до Бога. Благодаря. Благодаря на Бога. Ще го направим това. Някой път, ама трябва да кажеш предварително, за да може да... Да не задържаме права. Банка, кажи. Благодаря на Бога, че почнаха да ми се отварят очите. Очите ме болеха. Благодаря на Бога, почнаха да ми се отварят. Некой друг има ли да прослави Бога? Едни близки хора ми разказваха, като им се кръщава детето, около 2 години и нещо, и никой не го е учил в това да знае духовен свят, материален свят. Поглежда нагоре в църквата към нагоре, към високото, и казва: всичките ви чувам. И се радва усмихнато такова: всичките ви чувам. Вероятно ангелски хор чуват. Не знам. Кажи. Искам да благодаря на Бога от името на Симеон. Симеон, благодари на Бога за това, че майка му вече ходи на църква с него и Господ изцели от COVID. Добре. Бог и той е по-добре. Той е много по-добре. Бог да ги благослови. Амин. Амин. Добре. Сега ще се молим. Извинявай, може ли за момент? Тук срещу Лидъла има едно момче, което е изкарано от болница, защото няма пари. Кръка му е много щупен в коляното. Може ли да се помолим за него? Той се казва Марио. Ето тук до Лидъла на полянката и е много зле. Какво да се помолим за него? Да се помолим, защото е изхвърлен от болницата, защото няма пари, кръка му е щупен в капачката и излиза гной. Абе, как му да го изхвърлят така? Еми е тук на голямата срещу Лидъл. Да, не е като на Божидар. Той се казва Марио. Сега брат Панчо казва: молим се за толкова хора тук и не се обаждате и не казвате какво става. И с това ние трябва
Сега имаме информация за някои хора, но примерно за Мариан, той не се обажда какво става с Мариан от Велико Търново. Вие знаете историята с Мариан. Той се парализира, 20 години е труп, ходи в Украина ли беше, в някаква специална клиника, където са му слагали там стволови клетки. Но никакъв резултат, ние го посъдихме с Димчо, започва да се обръща вече. Но не можеше да се раздели с една книга на Петър Дънов. И така си загуби и церението, но да знаем, има ли рана, колкото лекарът си е пъхал ръката вътре тук в бута му, за да я чисти, тя се е затворена, той му е казал лекарът, че никой не има да си затвори тая рана, но се е затворена, останала е колкото един нокът. И сега не знаем, и за това да ми чуя, ако ви слуша, Марианта се обаждат да кажат, Панчо, ние се молим и тия хора да кажат, по-добре ли са, по-зле ли са, да се обаждат. За Йосиф знаеме, че не е добре в Израел и Хилда. Тя настоява, вече уредила, октомври, ноември, аз да отида за Израел, аз едва хода, сега ще хода до Израел. Ето, разчитате, разчитате на човека, но не може и човека да го изцели. В неделя бех на гости на едни хора, които човека Руме получи по същия начин цялата лева страна. Беше парализирана от инсулт. Сега седи срещу мене, говорихме си два часа, радваме се. Радвам се и за други случаи, там едно един млад мъж, той иде при мен и казва, брат Петре, не ми ги познаваш бе, аз идвах у вас, моето дете беше много зле. Какъв е случай, бе, викам, забравял съм. Викам, моето дете имаше тумор в главата и лекарите казаха, не можеш да помогне. Детето беше на 2 години, тумор в главата, значи преди 2 години са идва ли. И сега детето ми е здраво. Къде е? Ето го. И то дойде при мен е толкова. За колко години си? 4. Кои животни най-много обичаш? Ами котенцата. Живо и здраво дете. Ето Господ върши чудеса. И това е нашата голяма радост. Ако беха ми дали 1 милиард да ги съхранявам, ще да се чуда къде да ги скрия и да сървам кръци. А сега си спа спокойно, макар че два пъти ми разбиват апартамента, полицаите викат, имаш ли злато? Викам, нема. Да не си казал некъде, че имаш злато, затова ти разбират апартамента. Търсят злато, викам. Абе, викам, къде у мен е злато, бе? Къде е злато? Това е нашата радост. И така, Петко от Англия. Обади се, Петко. Калинка я виждаме от време на време. Йордан чухме от жена му, че парализираме, нали? Брат Йордан. Не е добре, продължаваме да се молим. Иванка на Ради. Казах ви, Ради ми е изпратил по интернет тази върбинката в Гърция, се счита, че е свещено билка, защото се предполага, че от вара от върбинка са пробивали раните на Господ Исус Христос, когато са го свалили там от кръста и затова я считат за така. За свещена билка. Дори аз имах сън, в който ми беше казано, оние, които чувстват умора, отпаднало, да пият отвара от върбинка. А какво пише там за отвара от върбинка, може сами да си прочетете. Ако
Но, пише Библията, Бог даде лечебни свойства на тревите, благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Ако човек е благоразумен, ще използва лечебните свойства на... Така, да се молим и за Иванка, Бог да я помилва, да се смели над нея. Да се молим и за Маргарита, болна от Паркинсон, за Петка от Добрич. Мариана от Ямбол има рак. И нейният син, син на нейният син са изразили някаква образование от лявата страна на гърдите, също от туморно образование. Имаше видение, брат Панчо, че някакви червени топки ли там в морето и като че ли някои хора играят там. Играят с тия топки. Според мен, нали, това видение означава, че тия хора, тази сестра, Мариана и нейният син, си играят със света, нали, ходят, може да ходят на църква, слушат и нас, читат Библията, ходят, може би, на църква, причастяват се и така нататък, но ума им е там, в света. Какво става в този свят? Да се молим и за Данка, чиято дъщеря има проблем, нейният мъж е напуснал и иска да изземе детето и сега дава много пари на съди, адвокати, прокурори там да докажат, че детето трябва да се даде на бащата, а съда вече е решил и е дал детето на майката. Колко е голямо това дете, не знам. Но това го правят съдиите, Господа им е на помощ. Нали, за пари. Да се молим за Теменушка, Господа я защити след и царе, добре ли? Твоята Теменушка. Добре. Тук ли? А? А, ето е. Уморена е, но... За защита. За Валентина и майка и... Не, Валентина е майката и Цвети и двете не са добре, имат проблеми, много силни болки в краката. Петър Чакъров, не имаме информация. Трябва да го потърсим. Ако някой има телефона, обадете се, питайте майка му. Как сте? Да се молим за бол... за Кристина, едно момиченце на 12 години с 4 диоптера. Късогледство, сега баща и каза, че се е подобрило зрението й. Ето имаме малко информация, да се молим и за Изабела, 7 диоптера. Да се молим и за Теодора, Мариана и Кирчо, неизрящи, и сестра Веска. Интересно е, Теодора разказва, че Господ ти дава разни сънища, тя никога не е виждала. Обаче, нали, как летат баба и отлита в небето, ангелите я посрещат. Значи на сън вижда, дай Боже Господ да им отвори очите, да виждат и наяве. Виолета заболяване на щитовидната жлеза. Вие знаете, че тя изпрати една бележка, че много време лекува щитовидната жлеза, няма никакъв резултат. По нейния баща е бил печатар, е работил печатница на Георги Митров, лекал е много книги от дома. Явно тия книги са били взимани така, може би са им ги подарявали.
И когато вика започнах да ги свърлям от моя дом тия книги, щитовидната звезда започна да се оправя. Разбирате ли какво става? И свърлете краденото от домовете си. Ако искате Господа ви изцели, иначе то стои там и ви кълне. Да се молим и за Тали от Пазарджик, лявата ръка, левия крак са парализирани. Но там има един идол, един дявол, който са го служили там на, как се казва, хития. Едно време по къщите имаше един такива, отгоре една дъска по стената и отгоре се слагаха предмети. Лавица. Етажерка. А? Етажерка. Лавица. Етажерка се казва. Не е етажерка. Етажерка е ако на едно, две, три. Само един. Лавица, лавица. Лавица, една. Лавица. Една лавица, да. Там отгоре се служи на един боклук. И казваме, махнете го това боклук, бе. Брат ми не дава. Но това е мърсотия там, бе. Как може да го гледате и влизат хора и ви виждат? Не. Нека ме чуе, брати, защото и те, нали, уж вярват. Изхвърлете идолите от домовете си. Гнусни идоли. Айде да разбирам да е някой. Некъв красив бог, некъв, а то е една мърсотията. И Таня се измъчва. Стефан от Германия, болки в костите. Хората отиват в Германия, работят там в тия големи, огромни хладилници и си съсипват здравето за пари. Трупат пари, дойдат от България и почват да си купуват на карта и търсят. Начини за лечение. Брат Петър от тук от едно село близо, отидох в неделя да го видя. Скарал се и с някакви хора съседи и предполага, че му е направено магия. Защото на три пъти е щел да катастрофира на коса, са му минавали с колата, но винаги е бил избавен, но предполагам, че се е молил. Защото и аз ви казвам, че като седна зад волана, преди да тръгна, се помолвам с тая молитва. Използвайте тая молитва. Господи, опази ми от пътни транспорти, происшествия, аварии, катастрофи, от настинки, заболяване и така нататък, пали и тръгва. И почти на всеко пътуване има такива накосъм да мине покрай мене. Хората изобщо не го считат, за да се спазват тия правила по пътищата, те затова са направени, за да няма катастрофи. И натът се изпреварват се винаги, до всяко пътуване има някой човек, който или ще се изпречи, или ще ми изпревара, или ще мине на косъм, или като го изпревара, аз той пак ще ми изпревара и ще намали и ще спре пред мен. Да ви кажа, че той е по-голем шофьор от мен. Аз нямам абсолютно никакви претенции да съм добър шофьор. Ама никакъв, никакъв. Нали? Верно е, че и аз нарушавах на времето правилата. Нали, аз работих по едно време като шофьор. Карах един зил работилница и понеже зила е голем, правят ми път, нали? Глобявали са ми. Обаче знаете ли какво става като ме глобат? Шефа, моя шеф, началник там на нашия отдел, вика, не се разправи с катъчите. Мълчи, трай. Колкото е глобиха? 100 лева. Пускам ти една заповед за награда от 100 лева. И той ми пуска една заповед за награда за отлична работа и така, така фактически моя началник ме учише да продължавам да не спазвам правилата.
да не спазвам правила. Имаше случаи, когато не съм бил толкова правен, толкова виновен. Един случай ми домаха книжката катаджите, ама щех да ги притисна там, тук на Черковна. Един тир минава по Мадрид и улицата Мадрид е затворена. И аз и влизам от друга, много успорено. Аз не съм с предимство, аз съм по Черков. Обаче, когато той тира излиза, аз съм вече във втората част на Мадрид, един такъв полицай от затворената му страна и изкача пред мене, натисна спирачките, че ще и да го събора. Тай си книжката, столая глоба, вземам и книжката. Ще дойде да си я вземеш, еди къде си вероятното, отивам, той си чисти пистолета и вика: абе, аз май прекалих малко, аз бех виновен, ама написал самахта и няма как, трябва да си платиш. Трябва да си платиш. Ама не може и катаджия да бъде виновен. Моля ви се, вие, които сте шофьори, не се заблуждайте, че катаджият ще излезе виновен. Но трябва и големите, и малките, понеже подхванах тая тема. Мой първи братовчет беше заместник началник на КАТ, полковник Цветанов. И на паметника Левски някаква кола прави някаква такава. Влиза в кръговото, нали, още колите излизат от кръговото, той влиза и за малко да стане катастрофа. Той го спира и го взима книжка. Обаче той, който шофьора казва: аз съм министър. Абе, вика, той му казал: може и генерал да си, дай си книжката. Взимам му книжката и той се оплакал. Аз му вземах книжката, лобих го и го лишавам от управление за не знам колко време, ама нарочно го правя, вика, за да може да ме уволнат да се пенсионира. Обаче ми вика министър Диков и казва: Цветанов, наши какво си направил? Какво, другаря министър? Абе, вземал си книжката на един министър. Абе, вика, правилника важи за всички, за министър и за заместник министър. Ма чакаме, той е една човек, как ще го взимеш книжка? Ма нема ваш, нема нас, бе. И по едно време става, вика, от стола генерала и вика: Цветанов, дай си ръката. Ако всички катаджи бяха като тебе, движението по България ще се оправи. И пак ме остави, вика, ми продължи да работя, аз иска да се пенсионира. Мисълта ми е тая, че няма голем, няма малък. Правилника е за спазване. И трябва да си признаем, че вършим и грях, запомнете го. Другото, което пак ви го казвам на ония, които сте шофьори, сънувам сън, че върва пеша по шосето след Саранци. И един лъв лежи на шосето и като ме виде и като ме подгони, аз като побегнах, ама бегам на сън, знаете как може да се бега, и влезнах в Саранци. И като влезнах в Саранци, лева дойде при мен и легна и ме гледа приятел. И се чуда какво означава това и си седих. През Саранци карам с 45-50, максимум 50 км. Излезнах от Саранци, газ надолу и точно там ме чака, значи, лъва. Нарушение съм. Разбирате ли какво означава? Когато ние не сме в нарушение и лъвовете ще дойдат като при Данаил и ще легнат с краката. Но когато ние сме в нарушение, когато ние грешиме и се перчиме, еми, няма да стане. Ще ни преследват. Ако пък ни преследват за добро, ако правиме, въздайте на Бога за такава участ, казва апостол Павел. Ако правите добро и тогава страдате, въздайте слава на Бога за такава участ. Защото Бог вижда. Той знае, правите добро, па вас ви преследват. И така продължаваме. Валентина и майка им.
Казваме ги, Господ ги знае. След това ще ги предложим и наведнъж. Защото да не губим времето на всички хора, по-отделно се молим, молим и Панчо е прав. Молим се месеци, месеци наред и тия хора не се обаждат. Елия, щитовидна жлеза. А, казах ми за Петър. Петър 2-3 пъти накосам катастрофа. Но разминава се 2 пъти. Качва се на едно колело да направят някаква обиколка, някакво обучение имало там, на техната фирма. И с едната ръка с десната си е включил там, аз не знам как е включил телефона, че да може да си записа като запис, нали, как се движи, нали, изграда, какво прави. И изведнъж нещо излиза, натиска спирачката с другата ръка, а той натиска спирачката само на предното колело. Колелото се дига, той през колелото пада долу и си чупи крака и всичко това е успял да го заснеме. Защо е паднал? Защото се е качил на колелото без да се помоли. Панчо, ти като се качиш на колелото, молиш се. Панчо, не само на колата, на колело като се качиш. Господи, опази ме да не падна. На дърво като се качваш. Господи, опази ме да не падна от дървото. Молете се и Господ ще ви пази. Да се молим за Даниел, има пукнат прещен. Той пък се е изперчил това момче на морето там някъде и се е хвърлил от брега. Долу е морето, обаче долу има някаква подводна скала, дето той не е знаел това нещо. И се удра по главата, покъси прещен тук и се парализира от кръста надолу. Ръцете му са се оправили сега, по-добре са, обаче сега баща му, той е, баща му е брат на брат Георги, на Темирушка мъжей. Нали знаете го, брат Георги? И да се молим за това момче Господ да направи да се калцира пухнатото място на прещена, той да се възстанови, да може да си ходи. Елия за щитовидната жлеза. Лили, къде е Лили? Тук я видехме. Къде? И отиде ли? Да се молим и за Лили, тя имаше проблеми. Тихомир, 53 годишен, от Варна ми се обаждат, иска да го уволнат. Той на 53 години електрокарист, къде ще намери работа. Моля ви се, молете се, майка му се обажда, да може да се измени работодателя, да си остане на работа, за да може до пенсия да изкара. Виктория, да я приемат на работа в Сливен, кандидатства за работа, но има много кандидатки за тая работа в детска градина. Господ да се измени над Милена, паника така от Казанлък. Кирил Казар, брат Владо, брат му. Владо, молиш ли се за брат ти? Господ да го освободи от това, Казар. Красимира, тук ли си? А Яво? Торотея е тук, ама Красимира не я виждам. Алкохол. Красимир, Димчо, брат му, алкохол. Да се молим и там има едно семейство в този хотел, където той работи. И това семейство жената е посягала да удари. А то знаете ли защо посяга жена? Еми, за да го раздрази, той да я удари и да изкара после. Медицинско, че е прибивана и малтретиран. Така на един брат. Жена му го панала за косата, почала да го изкува, да го бие и той я ударил. И после пред съда, еми той ми удари. И удари, защото те удари, а той ми каза на мен, аз побег свидетел. Еми, защото го е дърпала за косата и го удрала, за да го предизвика.
И тя дава медицинско свидетелство, къде е ударено, обаче съдята вика, а това медицинско свидетелство не важи. Защо? Еми то не има под печат. Това медицинско свидетелство трябва да има печат и го хвърли. Затова, мъже, внимавайте, когато жените ви предизвикват да ги ударите, не ги бийте. Защото ще ви изкарат вас виновни. Малтретиране на жени. Така, продължаваме. Димитър и майка му Добрич, Велислава, психични отклонения, Милка, 50 годишна, от депресия, сестра Кристина, на сестра Розалия, милост, молете се, моля ми се за това, момиче, много се измъчва този демон. Едното е за тях. Брати и сестри, да се помолим за Криси и Розалия, за Гергана, съпругата на брат Мирослав. Боледува от COVID. Гергана ли боледува? Да. Абе тя оня ден говорихме 1 час и 40 минути, пускай. От COVID. И за очите на майка и... И за очите на майка и... Очите на майка и на Гергана. Да. Ще се молим и за Владо, за Емилия, за Кристина на Теменушка. Емилия и Кристина са двете психично болни. Момичета и когато отидбахме, пуснали се и там релакс музика на екрана. Тим ще ви направи забрежка един път, два пъти. Тя, не, те така се успокояват. Аз се ядосах и като жено, мъквай сега, послушай какво ти говорят хора. Не, така се успокояват. Те се успокояват, обаче бесовете навлизат при тази релаксирана музика. Моля ми се, внимавайте какво правите. Знаете, Любомила, коя е? Моля ми ти за неделим, Господи, благодари ми ти, че преди малко го изписаха от болницата на домашно лечение. Защото там е попаднал на някакви афганистанци, които го тероризират също болни афганистанци и болницата. Обща, сигурно, стая. И сега слава на Бога, че е на домашно лечение. Но да се молим един Господ да го помилва. Милост за Любомила, милост за Анелия, милост за Величка от Бургас, милост за Зарко, Емилия. И Рая на Марито, сина и дъщеря и внучката й, милост за Димитър на брат Димчо, баща му, Господи, доведи го до покаяние. Дай му да познае истината, ти си му дал откровения. Ще го кажа Димчо Дървича на Сърди, както си пътува през Европа, кара си тира, обръща се и до него вижда двама души седнали в наседал. Кой е пусна тука, бе? И какво беше станало? Изчезват ли тия? Един черен. Един черен. Да. А това беше друг случай за друг. Да. Един черен седи. По кой те пусна тука, бе? И после изчезва. И дойде и вика, кой е това? Вика, бе, и това дето ще те заведе във пада. И баща му, викам, какво да прави? И трябва да се молиш. Как да се моля? И Господи помилвай ме. И той тигна ръце на го. Господи помилвай ме да не отида в пада. И мавайте. Ама сега май пак се противи нещо Рита. Но имаме откровение от Бога. Обещание. Повярвай, ще спасиш те и седя ти дом. Димчо, вярвай, че баща ти рано и късно Господ. А двамата се на Мишо за баща му. На Мишо баща му. Абе всичко е измислено това, вика брат Петра не ми говори. Викам, Танчо, ще затвориш очи, ще види, че нищо не е измислено. Всичко писано от пророците и апостоли, всичко това е истина. Ще се събудиш в ада, ако не повярваш. Аз съм чел една книга там, нали, че всичко е скалопено. Вани тази книга, фърли изгори печката. Моля ти си, свали тази книга.
и почна нещо да говори против Дева Мария, вика, млъкво е. И защо? Ми ще видиш защо. И обадил се на сестра ви, може ли брат ти да дойде? Ами, защо? Еми, защо нощеска да ставам да отида за туалетната и в хола двама черни седнали, вика, в хола и ме гледат. Па кой ви посла тук, бе? Тичам до вратата, ключовете на вратата, заключени, вземал бастуна, замахнал да удари единия, бастуна минал през него и ударя. И той е изтърпнал. И ме пита, кои са тия? Викам, тия са двамата дяволи, дето ще закарат в ада. Какво трябва да направи? И трябва да се покажеш, да си изпладаш греховете. И друго, и да се пречистиш. И той отива в една църква там в Лозарец, изповадва си греховете, призна нещо, той нали, пита му, кръщава ли си, кръстен съм, той е възрастен. Изповяда си греховете, молихме си за него, Бог да му прости греховете, каквото е съгрешил и този Данчо си отиде така. Бог дава шанс, последния, той знае, Господ, че с някакво дни си заминава и го праща тия, да ги види тия двамата, да види къде пътува, къде отива. И така, така на бащата на Димчо Димитър ще се покая рано или късно, защото има обещане. Петя на Теменушка, да се молиме това обича да го привлече Господ да повярва. Нема да стане колко и да се молиме за изцеление, то не вярва. Защо Бог се казва? Защо Бог иначе? Защо Бог? Ама не може ти да задаваш, бе, момиченце. Абе, кое си ти, бе, момиченце? Толкова си се задаваш на Твореца, на Вселената. Защо? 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 Не може Господ да и се яви, да и се открие, да може това момиче да повярва на Теменушка, да спаси душата. Майката на сестра София е болна, не знам дали още е жива, но брат и наркоман почина. Молехме се тук за Костя, добро момче, обаче наркоман. Отиди си. На Александър, баща му Игор, и за майка му, не знам как се казва, Бог да ги привлече към себе си. И знаете, това са едно младо семейство, Ани и Александър, които беха венчани в Конгрешанската църква, ние присъствахме там. Бащата за първ път може би вижда атеисти са хората, родителите и на момичето и на момчето. Значи баща му казва, благодаря ви за много хубавия ритуал при венчавката на Александър. Ритуала, колко е хубав, не знам, обаче трябва да повярват. И ние да се молим за тия хора, родителите им да повярват, както децата са повярвали, така и родителите да повярват да спасат душите им. А на Ани, бащата не вярва, брат и не знам, брат и беше на сватбата. Баба е вярваща, ходи в православната църква, с сестра ми са приятелки. И така да се молим и за съпругата на брат Мирослав, за Мария и за Илия, децата им, а и за другите му дъщери, Славена и Калина. Тех не съм ги питал дали да ги запишеме, но когато беше жив, брат Мирослав ме помоли, моля ми се, молете се за тия мои две дъщери да се обърнат, да намерят Бога, да повярват Бога. И така аз изпълнявам неговото желание, макар сега да е покойник. И така ние ще се молим за тях милост, за сестра Тергана, съпругата на брат. Разболяла се е от COVID, тя е била един. Била е тук един вторник, когато мен не нямаше. Да. И два, нали? Да.
Вика, съжалявам, исках да се видим, обаче. Кажи, сестра Мария. Да, да се помолим за една жена, миналата седмица и благовества, и я поканих да дойде в събота на Солунска. И тя падна. И не можа да дойде. А сега я поканих да дойде тук, а тя живее тук от среща. Сега пък дигнала внезапно температура. А тая жена един час и благовества. Ходила е на екстрасенс, дала една крупна сума на този екстрасенс и сатаната и пречи да дойде на богослужение. Казах и там символи на вярата и другата молитва, дадете да се помолиме за нея, да може да идва на богослужение. Ами има причина. Вече дявола създава причина. Да не може да отиде там, да не може да дойде тук. Да. Ами и тя да извика, милост Господи, милост, скажи майка. Да откаже сина ми от наркотиците и от кадарка. Не те чук, повтори малко. Да се помолиме на Бога, моя син Гошко да го откаже от казарта. От казарта, да. Вече знаете, че има резултат, молитвите на Ангелчо, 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 да се молим да се откаже от Цезарта, Ангелчо се отказа от Цезарта. И вече 2 години Ангелчо не се занимава с Цезарта. Това е демон. Не се заблуждавайте, че това е само една играта на тото, на лотария. Също е зад тия игри и стои демон. Аз играех на тото, докато не ме вярваш и печелех 4 обикновено. Обаче, когато повярвах, разбрах, че това е демон и казах, дяволе, аз съм до тук с тебе. Край на тотото. Но играх с едни и същи числа, рождената дата, номера където живея и така нататък. Обаче следващия тираж, 5 числа. 5 числа от моите дето не съм ги познал. Викам, дяволе, и 6 да си направил да се паднат, пак няма да почна да игра. До тук съм. До тук съм с тебе. Разбирате ли, че иска да ви хване там с лотарията, с тото, с хазарта? Демон е това, разберете ли. Така че да се молим за Кирил и за другите, които са вързани. Сина на брат Иван, Господ да ги развърне, защото те сами не могат. Те не могат да се развърнат. Да бъдат освободени също тия, които са вързани с алкохола, с цигарите. Не могат. Наркотиците, ето това момче на София, брат и Костя. Молихме се, вика, много е зле и отиде си, умря. Знаете за свещеника от правец. Той беше наркоман. И казва, умре най-добрия ми приятел. Умря баща му. Почнаха да умират приятелите ми наркомани. И аз се оплаших. И тогава му казали, отиви на Пули на Ливада при Петър Велев да се моли за теб. И вика, аз дойдох там. И ти попита, има ли тук наркомани, има ли тук хора, които искат да се моли Бог, да, обаче мене беше срам. И си отида. И казах на си, си срам. И тя каза, абе, няма да те е срам, бе, отивай там, седай на първия ред, бе. Кой ще е срам, кой те познава? Помолихме се. И сестра Маргаритка, която си отиде, ей сега си отиде, преди малко седеше долу, нали? Да, беше тук. Беше тук. Да. Сестра Маргаритка тогава стана и каза, имам 3 видения. Едното видение, че живееш в фургон. Той каза, така е. Второто видение, прескачаш една вада, една рекичка. Прескочиш я и застанеш там, стоиш и се върнеш обратно. Стоиш от другата страна на брега, после прескачаш пак отиваш. И той вика, и това е вярно. Тръгвам да си взема наркотици, да си купа наркотици, обаче викам, няма да хода и се връщам обратно.
Обаче като се върна обратно, от мене почва да ври в мене. Не, не, ще отида да се взема да се успа. Ай, пак скача. И само прескачам ръката ми. И това е верно. И не помна третото какво. Помниш ли го? За цигарите, където е налапал цигар. Налапал е 10 цигари. И ги запалял всичките. И диша дима, за да убие желанието към наркотици. И вика, и това е верно. Права го, обаче не се получава. Една молитва само се помоли за Илийката. Край. Не ми се взимат наркотици, не ме интересуват наркотиците. И сега е свещеник в град Правец. Той е човек, който беше наркоман, каратист, беше инструктор по карате, голем каратист. Обаче виждах, че умирам. Един по един моите вика приятели измреха. Умира се и си заминава. И затова такива хора се молиме, дали затова се събираме. Моля ми се, ако дойде такъв, ама той е наркоман. Ами наркоман е, защото се е вързал, излагал го е дявола. И така, сега ще се молиме, да се изправиме. Но тук също има бележки, извинявайте. За пълното изцеление на малката бойка, тя е по-добре, помоли да се молим за нея от Ели. Ели много хубаво си ме написала. Брати и сестри, да се помолиме на Бога, да покаже милост за внука ми Димитър и да изцели едното му око от остър конюктивит. Сестра Верка, милост за Димитър, Господи, не я представа от общи болести, къв е то конъксовит, но ти си мощен да го изцериш. За молитва за изцерение на крака от Дон Артроза, Дон на Мария, от тези. Дон Артроза. Дон Артроза. Дон Артроза. Дон Артроза. Гонартроза. Еми не знам какво е. Артроза явно има артроза на кръката. Гонартроза. На Мария. Мария да се покая, да престане да гули православните християни. Ели да й кажеш, ако иска да получи изцеление. Да се освободи от тая икономорческа ерес. И от другите. Тая Мария ли? Не, тази от Бояна. А, друга Мария. Те ходи в Старостина. Еми, явно друга Мария. Добре. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Исусе. Да се молим и за брат Славчо. Добре ли си, брат Славчо? Много добре. Слава на Бога. Миналия път беше дошъл на нашето събрание. Господи, знаеме, вярваме и знаеме от опит, че на всяко място по лицето на целия свят, където и да са събрани двама и трима християни в православна католическа или евангелска църква, щом са събрани в Твоето име, Ти си там, посред тях, с Твоя Дух. Твоя Дух изпълва Вселената и Ти си тук на това място. И ние Те молим всичките тия бележки, които аз прочетах, за тия хора, Господи. Моля Те да ги прегледаш, да прегледаш душите им, да прегледаш сърцата им, да прегледаш живота им. Амин. И да им помогнеш да бъдат развързани и освободени от дявола, Амин. Да бъдат развързани и освободени от страстите, Амин. Освободени от греха, Амин. Освободени от света, Амин. От изкушенията и съблазните на този свят. Амин. Милост за тия хора, помилвай ги, Господи, и изцери ги. Амин. Още ли силен си да ги изцериш, да чуваме добри вести за тия, които лежат по болничните легла. Молим Ти за брат Петър, който си е чукал от коляното крака, да няма последствия, да зарасте крака му нормално, да може да си използва този крак, както здравия, да бъде здрав и в другия крак. И други, които лежат по болниците. Молим Ти за сестра Маргаритка, която ще отиде от многото болести и развържи.
И за тази жена, която сестра Мария предлага, и виждаме, че има пречки да дойде тук, дига температура, тук други проблеми, не може да дойде тук на това събрание. Но ти си Бог отблизо и си Бог и отдалече. Там където е, на болничното легло от дома си, ти я посети в този момент. Изпълния със силата на Духа, изцерия от температурата да спадне. Моли ми те, Господи, за съпругата на брат Мирослав. Господи, болна е от коронавирус. Тя е вдовица с две дечица. Моля се да я защитиш, да я изцериш и той коронавирус да напусне духа, душата и тялото й, да напусне дома й. Молиме те, Господи, ти си баща на сираците и наставник на вдовиците. Защити и опази я, Господи, ако нещо е съгрешила. Прости греховете, очисти я. Ние сме човеци грешни, слаби и немощни. Грешиме всеки ден. Грешиме в действие и бездействие. Грешиме с мисли, грешиме с суми. Моля ти се да и простиш, Господи, каквото е съгрешила. И изцери я от това COVID, да напусне тялото им. Да напусне духа и слава да бъде нимито Тоя. Сине Давидов, смили се на всички Твои люди. Молим Те за брат Иван. Благослови неговия син Георги, Господи. Развържи го от Тоя демон на хазарта. Дай му сили да отхвърли съблазните и лъжите на дявола, който го лъжи, че стане много богат. Моля Те, запази го и защити го и опази го, Господи. Молим Те да освободиш ония, които са вързани от демонични сили, от духове на предсказване, от магиоснически духове, да бъдат свързани тия песове и отстранени от измъчваните души. Мили се, Господи, над всеки един от нас. Сега те молим, мили от глава на глава и от сърце на сърце и посетени с сила отгоре. Слава да бъде името Ти, Господи, помилвай ни. Мили се наш нас, Господи, помилвай ни, спаси ни и цели ни. И изцерявай души святи и премахвай. Благодарим Ти за брат Панталей. Че той е мислил, че му се е влушило зрението, а то се е подобрило и като е вземал старите очила, се оказва, че зрението му е по-добре. Благодарим Ти и за краката му, че ето стои прав, сега е добре. Благодарим Ти за съпругата му, семенушка, че е между нас жива и здрава. Благодарим Ти, Господи, за всички Твои люди. Благодаря Ти за мен, че си ми дал на тая възраст да стоя прав. Краката ми подобряваш, чувствам, че са по-добре и възможността. Благодаря Ти, Господи, слава да бъде името Ти. Молим Ти, Господи, да се измири за всички ония, които гледат към Тебе, викат към Тебе. Помилвай ни, благослови ни сега. Мини с Твоя огън на Святия Дух и изцери всяко сърце, изцери бъбреци, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай диабети, изцерявай щитовидни жлези. Алилуя, слава Тебе, Господи, изцерявай души святи. Моля Ти се, лекарю над лекарите, изцерявай тие, които на Тебе уповават. Мини сега от глава на глава тук на това място, развързвай, освободавай, изцерявай. Молим Те и за тия, които не са тука, за децата на сестра Цецка, за Иво, развържи го, освободи го, за Господи, за Васил, той Васил е тук между нас. Благослови, Господи, моля Ти се, Светелина, не техните внучки, децата им, помилвай ги, благослови ги, пази Светелина от това. Отклонение на тия адвентисти, които не вярват, че има
съд, моля те, Господи, помилвай я. Също се молим и за Антуанет, където и да я бъди с него, помилвай го. Смили се, Господи, на децата и внуците на своя народ, които са далече за сина на брат Панталей Христов. Пази го, Господи, да ли го завърче света, суетата на своя свет. Моля те, гордостта на този свет да не го завлече. Пази го от лоши приятели. Моля те, свърши го с верни и точни приятели. Господи, помилвай го. Молим и ти за децата на Кери, на Галина. Свържи ги с верни приятели в Германия. Господи, да не попадат между лоши приятели, така да попадат жите си. Сини Давидов, молим те за сестра Йоанна и бизнеса й, за сина и пази ги, молим те за брат Патриков, дъщеря му в чужбина, пази я, Господи, всички, които имат родини в чужбина, пази ги там, те са в чужди страни, странници, а ти си обещал, че ще помагаш на странниците и ще ги пазиш в чужди страни. Пази ги и помагай на всички българи, които са странници по целия свят. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, на твой народ. Молим ти за брат Деян и за тази сестра Катя, ако е волята ти, събери ги, Господи. Но само ако е Твоята воля, благодарим ти за тия чудесни откровения, които му даваш, продължавай души святи, да изобличаваш чрез тия откровения. Продължавай да събуждаш да спалия народ. Господи, сега те молим и за България, има откровение, че на 21-ви този месец ще стане нещо страшно. Ние те пазим, ние те молим да опазиш града, в който живееме. Опази града, в който живееме. Слава да бъде името ти. Молиме те и страната, в която живееме. Опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални пожари и бедствия. И също те молим, опази България. Господи, от вътрешни между себе особици, да не се подигнат човеци, които да създават разбирици в България. Но дай мир на София, дай мир на България, дай мир на Израел, дай мир на Йерусалим. Слава да бъде на името ти. Господи, слава Тебе, молим Ти, благослови, Господи, и нашите брати и сестри в Украина и Русия. Те са наши брати и сестри, те са едни, други са Твои чада и едни и другите, Господи, при това безумие да се избиват едни и други. Моля те, Господи, вразуми ги управниците, да се помират, да не страда сиромашията, да не страдат, Господи, обикновените хора. Мир дай в Украина, мир в Русия, мир в Европа. Алилуя, слава да бъде нимито ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни през днешния ден. Тази нощ ни подари мир и спокойствие и ни помоли в точно видение. Ако е волята ти, Душе святи, както ти желаеш, давай видение откровение на младежите, давай съдеща на старците, както прочетахме тук в Словото Божие. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Твой Си на небесата, да си Сина и Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дълговици. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошото.
Ярво Бог един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, Единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца и чрез Когото всичко става, който заради нас човеците и заради нашето спасение залезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилата и Сарава, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно от Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господи, живот на нашия, който от Отца изходва, комуто се прокланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. Така, може да седнем, ако има видение от откровение. Имам на сърце да ви прочета един псалм. Кратък. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападат злодейци, противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат. И Бог да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми, и война да се дигне против мене, и тогава ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам в дома Господен през всички дни на живота си, да гледам Господната красота и да посещавам Неговия свет и храм, защото в злочест ден Той би ме укрил в своето скиния, би ме скрил в тайника на своето жилище, би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала над враговете, които ме окръжават, и аз бих пренесъл в неговата скиния хвалебни жертви, бих пял и възпявал Господа. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, помилуй ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи. Търсете лицето ми и аз ще търся лицето Ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв Твоя раб. Ти беше мой помощник и не ме отхвърляй и не ме оставяй, Боже Спасителю мой. Защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на Твоя път и насочи ме в пътеката на правдата поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото въстанаха против мене лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господната благост в земята на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и укрепвай сърцето ти. Надявай се на Господа. Амин. Бог да ви благослови. Ами, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос,
любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.